Добре дошли отново в моят канал. В днешното видео ще ви представя методите и нещата, които правя, когато ми е настроението тъпо и не знам какво да правя, но такова сигурен съм, че и на вас много пъти ви се е случвало. Подготвил съм си 8 метода в тази тетрадка, които да ви представя, като и 8-те метода са изцяло мои. Имам един или два взаимствани от други ютубъри и инфлуенсъри, които съм ги изпробвал и ми вършат страхотна работа. Първият е дребни неща. Съм си го въвел в тетрадката, за да мога да се сещам. Дребни неща, в смисъл да си направя кафе, да изляза и буквално нещо съвсем малко, да си заделя време, като напитка или хапване и да си седна на терасата или на масата, да си го направя приятно, нали, като обстановка и да си постоя малко така сам със себе си, да си хапна, да си пина и да ми е просто спокойно. Да не правя тотално нищо, което да ме напряга. Това почти всеки път ми върши работа, почти всеки път. Понякога съм много навътре в материала с това си настроение. Вторият метод е, ако четете книга, това е основно за четящите книги, а може също и за филми и така нататък, такива неща, да ви свърши работа. Ако четете книги, да си го направите романтично. В смисъл, да си запалите свещи, да си подредите. Аз обожавам да си нареждам в ето и такива таблички. Тази съм си я взел в пеп, които току-що си я приготвих, нали, за да мога да покажа за видеото. И обожавам да си го направя буквално романтично, все едно съм на среща, да си го направя готино лично за мен, да си запаля свещи, да си подреда плодове, да си оправя обстановката тук на моето диванче. Всичко е това, да си го направя по някакъв начин приятно за мен си, обстановката, тъй като ако сте както в момента като мен в една такава дупка, в която не четете толкова много книги, тъй като нямате време и така нататък, още по-трудно стават нещата, просто да седнеш в такъв ден и да четеш. Затова това ми помага страшно много. И този метод съм си го взел от Антония Сарафова, която ще тагна ето тук и ще изпиша профила й. Следващия, трети метод е хладен душ. Буквално това мен ме рестартира да отида през деня и да... Или също не е просто хладък, може да се изкъпите с топла вода и после, как да го кажа, да си шокирате с хладката вода, тъй като буквално това мен ме кара да се чувствам жив и се събуждам като от този транс, в който съм попаднал, в който каквото и да започна да правя не става. Следващият метод е специално отделено време за мен и моето развитие. Съм си го записал в тетрадката. Това отново е свързано с това да си го направите приятно и аз най-често, когато го ползвам този метод, ми представлява да си пусна някакви образователни видеа или пък по някакъв начин да седна и да помисля какви неща ме дразнят и ми пречат в моето ежедневие, като навици и всичко. Накратко това представлява. И аз обожавам, отново казвам, обожавам клипчетата на Антония Сарафова и ви препоръчвам да отворите и да й разгледате профила, тъй като наистина прави страшно полезни видеа, които са ми били полезни в всякакви сфери, емоционално и за всякакви навици. Просто блокирах. Защо блокирам? Обещах на Изи в предишното видео, че ще се отпусна. Така. Добре. Даже вече забравих. Просто така. Стигнахме до... Да, сетих се. Просто... Ужас. Така. Отново повтарям така, обещах и на други хора, пък да не повтарям така. Много неща. Значи, да гледам видеа образователни и най-често неща, които са свързани изцяло с мен и моето развитие като личност, да си помогна по някакъв начин, да седна в тетрадка, да речем, както ми е този дневник, и да си въведа нещата, които ме дразнят в мен.
Също съм си правил експеримента да видя какви неща ме дразнят мен в другите и да започна да се следя дали и аз ги правя тези неща. И между другото има страшно много неща, които ме дразнят в другите, а ги правя също и аз. И дълбоко съжалявам, ако съм обидил някой понякога по този начин, но да. Следващия метод е започнете да се организирате и да пишете в дневник. Това е нещо, което правя отскоро. Отново съм си го взел от Антония и наистина ми помага. Понякога, все още просто, като седна понякога да пиша в дневник, ето е така просто, да си въведа емоции, какво съм правил през деня и така нататък, да си въведа график за седмицата. Ми е много трудно и не знам какво да правя. Най-често имам идея какво трябва да правя през седмицата, но когато трябва да седна и да го въведа и да си го направя приблизително кое след кое искам да свърша като задача и така нататък, не ми идва нищо. Но ако си дадете малко зор, първите 5-6 пъти ще ви бъде много трудно, после ще ви стане малко по-лесно, поне това съм забелязал при мен, че първо си давах страшно много зор, тъй като наистина много исках да си пиша в дневник и да се опитам да си правя такива неща, да си ги въвеждам и организирам. И да, това страшно много вече ми е страшно приятно, преди не чак толкова. Също така, основно, когато просто влизам и съм решил да си въведа в дневник, ми е много приятно да си следя през деня какви емоции съм изпитал и да си ги въведа и случки, такива по-важни неща, които са ми се случили през деня. Да си ги впиша и да си ги запомня и да ги осмисля. Следващият метод е фокусирайте се върху един кът, който да пренаредите, да почистите или да декорирате в дома си. Аз най-често, когато се случва да използвам този метод, е да се фокусирам върху това да го пренаредя, да го организирам, да си го, даже понякога, да ги разместя тотално нещата и да ги подредя наново, за да внеса по някакъв начин нова енергия на това кътче. Най-често качих даже онзи ден клипче, в което си нареждам библиотеката в TikTok. Най-често това се случва с моята библиотека, да я организирам и да си я пренаредя. Понякога, и ето е тук отзад, но няма да ви го показвам, имам едно, всъщност, да, не знам дали се вижда, имам едно малко бюро, което ползвам и там е бомба и горе-долу един път в месеца се сещам и решавам да си го организирам и да го пренаредя и почистя. За декорацията аз не използвам го, тъй като познавам хора, които го правят, да си декорират някакво кътче, им помага и реших да го вкарам, тъй като може на някой да му е полезно. Аз най-често обичам, както казах, ето и такива нещица. Взех си също едно много яко шише за вода, да си ги... Обичам естетиката, да си вкарвам някаква естетика в някакви кътчета по един определен начин, да ми бъде целият кът. Не да бъде някакво шарено. Обожавам, не знам как се нарича, но да бъдат от естествени материали нещата, които си взимам. За декорация. Всъщност, мисля, че прекалено много се заплетох в собствената си глава, така че я приключвам тази тема. Излизайте навън и дишайте. Просто в момента ми звучи малко смешно, но е един метод, който наистина също е страшно полезен и обожавам да го съчетавам с четенето по романтичен начин, да изляза на някакво по-диво местенце. Най-често тук в Пловдив ходя на Младежкия хълм, макар там да не е много диво, има диви хора, но не е много диво. Но да, обожавам да ходя там и да си го направя като пикник, да си наредя пак отново неща, одеяло и така нататък и да си го направя спокойно и приятно. Да, в смисъл, това с излизането навънка е свързано също да останете най-често сами със себе си, на природа, на чист въздух и това на мен ми помага. Всичко ми помага в... Много ме е странно да снимам такъв тип клипчета. 8-я метод, преминавам нататък.
излезте да тичате. Оля, аз съм колко съм неорганизиран. Трябваше за това видео да се подготвям малко повече с така научни факти, но когато тичам, това пък го съчетавам с студения душ. Отново, всичките методи до момента са свързани повече, как да го кажа, духовно и енергийно, тъй като на мен поне ми внасят една такава нова и чиста енергия в къщи, за мен си. Когато изляза и правя, дори да не е тичане, някаква по-такава активност, когато се върна и съм изхарчил и съм изхабил цялата си негативна енергия навън и съм я освободил по този начин, поне аз така си го обяснявам в главата си. И когато вече вляза в банята да се изкъпа със студена вода, тотално отмивам всичко неприятно далеч от мен. И да, това са нещата, които аз правя, когато ми е такова настроението. Ако клипът ви е бил поне забавен, дори да не ви е бил много интересен и полезен, ако ви е било забавно да ме слушате какви глупости дрънкам, не, те не са глупости, за мен не са, за някой може да са, но ако ви е било интересно и забавно, моля последвайте ме и напишете един коментар. Долу и моля споделете клипът с ваши приятели. До скоро!